Пътят ни този епизод ни води в малко по-необичайно място. Малко по-далеч, на по-малка надморска височина и доста по-близо до морето от обикновените ни локации. Тук небето е също толкова синьо, но под него намираме твърдина с многовековни тайни. Здравейте, аз съм Жулета. Аз съм Ромео, макар че се казвам Светослав. Бъдете с нас тази събота в 21:30, само по Нова Нюс.